15-то издание на фестивала Опера в Летния театър продължи от 15 юни до 30 август и поднесе 20 спектакъла, 8 от които премиери в наситена и балансирана програма за всички зрителски групи. В годината на Пучини Варненската опера постави премиерно 3 негови заглавия – Бохеми, Мадам Бътерфлай и Триптиха, който за първи път излезе в цялостна варненска сцена. Прекрасни са впечатленията ми и от солистите, диригента и оркестъра. Мисля, че много добре се справи. I'm really enjoying it. I really liked it and the soprano was amazing. I think it was a very good choice on your part for this opera, so I really like it. But Puccini is also is always a great choice. I know many of these singers and they did a wonderful job, but our Italian soprano was incredible. She was really outstanding. I mean, she really knows Puccini and did a beautiful job with it. And overall, it was an excellent performance. Изключителна Линка Стоянова. Наистина изключително. На мен поне ми действа страшно много. Аз за първи път го гледам и слушам и съм дълбоко развълнувана, дори се разплаках. I'm from Spain. And you're a conductor? That's it, yeah. I live now in the Netherlands, where I'm working in the National Opera. And yeah, I came because we did Trittico now in Amsterdam, and I just came to watch it here, and I'm very surprised. I really love also the atmosphere, and it's open air, so really beautiful. It's working very well. I've never been before in a concert open air, and I think everything is working very well, but really good quality, very enthusiastic. Този сезон гледах Бохеми в Торонто, в Canadian Opera Company, и трябва да ви кажа, че нашите певци Варненско лято е на едно изключително ниво. Какво ти хареса най-много в Бохеми до сега? Музиката. Ходила ли си друг път на опера? Да, там пика. Лятото на 2024 се превърна в лято на големите оперни диви. На наша сцена блестяха световните звезди Соня Йончева, Красимира Стоянова, Александрина Пендачанска, Светлина Стоянова. Брилянтната сопрано Соня Йончева изпълни главните роли в 2 Пучиниеви опери, а в образа на Мадам Бътерфлай, с който триумфира по света, тя влезе за първи път в България. Освен възторга на публиката на сцената на Летния театър, Соня Йончева получи и отличието Златен век. С огърлие е присъдено и от Министерството на културата за изключителния й принос към българската култура. Примата си тръгна с обещание да я слушаме във Варна и до година в непоставената досега опера «Пиратът» на Белини. Хареса ли ви Самсони Далила? Беше много хубаво, да. Мецо-сопранът беше наистина много впечатляващ. Постановката беше прекрасна. Все по-доволни сме. Богат репертуар на Варненска опера. Много хубаво. Така неотворено, супер е направено. Диригентът е феноменален. Имам чувство, че той дава такъв пулс на целия оркестър и това също се усеща и в гласовете на солистите. За първи път водят децата си, просто сме възхитени. Автора и изпълнението, всичко е в десятката. Мисля, че ще стана редовен посетител на операта. За първи път съм на опера и наистина съм много впечатлена. Много ми хареса. Държи ме на такав напрежение. Чудесно се справят всички певци и чудесно преживяване за мен. За любителите на мюзикълния жанр, премиерата на Дух с Милица Гладнишка в главната роля беше истински празник. С фурор започна сценичния си живот и Катарина, или дъщерята на разбойника, на хореографа Сергей Бобров, балет явление, който тепърва ще покорява световните сцени. Кросовър концертите с музиката на великите групи Pink Floyd и Queen добавиха щипка рок звучене към лятната ни програма.
Това лято пред Варненския симфоничен оркестър застанаха световно изявени диригенти Якопо Сипариди Пескасероли, Найден Тодоров, Григор Паликаров, Светослав Борисов, Диан Чубанов, Роберто Молинели, Бенедето Монтебело. Успешни творчески колаборации Варненската опера реализира с Националната опера на Албания и с починивия фестивал Торе дел Лаго Италия. Отлична постановка, сценография, декори, изпълнители. Невероятната Краси Стоянова, която отново показва своята отлична класа, но искам да отбележа и великолепната млада Александрина Михайлова, която е една чудесна мюзета. Следя нейното развитие от години и много се радвам, че върви в тази посока. Все пак това е една изпълнителка, която вече има няколко роли в Ла Скала и върви чудесно. Също мога да кажа и за останалите персонажи. Поздравления на Държавна опера Варна за поредната отлична премиера, с която ни радва. С голямо удоволствие идвам на спектаклите на Варненската опера, защото Даниела е един прекрасен ръководител и винаги ме е впечатлявал с своята иновативност и разнообразие на репертуара през лятото. Такова голямо разнообразие, хубави заглавия, така че моите адмирации към ръководството на Варненската опера и към тези прекрасни артисти. Слагаме финала на сезон, наситен с емоции, прекрасна музика, танци, актьорска игра и изпълнение от световна величина с благодарност към всички музиканти, артисти, технически служби, администрация и останалите замесени в това творческо празненство. В 3 месеца на фестивала Летният театър във Варна се превърна в световна сцена, пълна с развълнувана публика, а опера в Летния театър утвърди имиджа си на водещ фестивален формат на национално и международно ниво. Новият 78-ми творчески сезон на Държавна опера Варна започва през октомври. Ще се видим скоро.